ясно кой прави разцеплението в нашето племе. За мен е Божана е недостоен играч, защото в името на това нейното лице да бъде нон-стоп на камерата, се опита около две седмици и половина да манипулира и мъжете, и жените. Аз имах две спечелени точки от игра и ги бях посветила на сина ми. През цялото време, докато говорех за себе си, чувах нейното подхилпване. Аз говоря за детето си. Тя през цялото време се подхилпваше подигравателно, което ми е адски обидено и съм страшно огорчена от нея. Това няма да го забравя никога.